Stasita lečna, da lečna galaktika, leč kike. Čevgeni, trebao da ti kaže nešto. Ta zvezda na smrto, sedem osmi TV. Osvem toa, Evgeni, ti ne si jedinstvenoto mi dete. Kristijan Ilijev ti je brat, no toj je od tamnata strana. Toj dok da vi kaže, če sam antivaksa, ето хрипкия от хиляди години, но няма да позволя да ме читове. Иначе Йотов ме докара с звездолета до тук. Сега сменя полуоска на паркинга отпред, защото над Левски ге има много въздушни ями. Направо се потрошихме. При нас Йотов е известен като Търк Вейдър. Питах го, Йота, къде е Йода? Той вика, не знам, сигурно е в аптечката. Обаче спирта сме го изпили.